Уважаеми зрители, вие сте с първи онлайн урок на Ауродопа по самовзривяване. Айде сега двамата идиота да застанат един срещу друг. За нас говори. Айде сега идиот номер едно, Цайско. Кой? А. Да вкара жълтата жичка в експлозия. Цайска, къде са ти очилата? Взеха ми ги големите. Взели са ти ги големите? Да. А ти на колко години си? На 29. Някой стари са ти ги взе? Няма значение. Вкарай жълтата жичка в експлозия. Първо хвани. Не тази. Тази ли? Жълтата. Жълтата. Вкарай я. Вкарай я взрива. Вкарай. Да, добре. Штракна, добре. Вкарай сега бързо червената. Не. Червената. Червената. Няма червена, шефе. И... Как ще няма червена слепок такъв? Червената. Другата. До нея. Тази. Посредата. А, тази. Не. Тази. Първата. Точно така. Бързо. Вкарай сега. Вкарай взрива. Вкарай взрива. Няма много време. Вкарай взрива. Този станело ли е взрива? Не, под станело има това, което трябва. Да. Давай. Вкара ли? Да, почнаха едни секунди да отброяват. Супер. Айде сега. Айде сега. Ицо, кажи. Смърт! Смърт. Тъпериш. Урод мръсен. Хубаво, извикай страшно. Всички на летището да се насерат от страх. Извикай сега. Умрете! Умрете. Не мога да умреш, хората. Цайско ще умре. Цайско, извади бързо червената жица. Червената, червената. Не тази, не тази. Червената. Не, не, не синята. Шефе. Шефе. Шефа май умре.